Здравейте, здравейте, мълци моми, аз съм Джимер, а това би трябвало да е епизод 18 от поредиците ми на Kingdom към Deliverance. Продължавам от там, откъдето бяхме стигнали, вече този път трябва всичко да е изрядно. Така, може да има някакви леки промени спрямо 17 и 16 епизод. Ела тук, приятелю. Тъй като 16-17 епизод се наложи да бъдат презаписани, тъй като имахме някакъв проблем с аудиото. Обяснявам по-детално в ще се потрета 16-17 епизод. Сега, колко е часа ме интересува мене в тази игра? То си отива към нощно време. За това ще направим така, отиваме да преспим. Стане сутринно време, след това почваме по задачата тук с хората, които имат нужда от работа, или по-точно да се опитаме да помогнем на Белив. Значи, ние знаем, че трябва да се храним на всеки 3 дена. На сутринта на всеки трети ден трябва да хапваме, за да не сме нито прияли, нито да огладнеем. Това няма да е в тези днес. Значи така като гледам, може би ще е други ден. Да речем, че тази сутрин сме яли, въпреки че това не е вярно. Няма значение, сега ще разберем. Сега ще разберем. Предполагам, че то времето ще покаже. Но да речем тази сутрин сме яли, утре сутрин няма да ядем, други ден сутринта ще видим дали трябва да хапнем. Или други ден, или по-други ден сутринта. Комфорта ни е изключително малко, но какво да се прави? И казах, че можем да отидем да поговорим с някой от хората тук, кой има нужда от работа. Мисля първо да говоря с простите тук горе, в тази част. Може би няма да е лошо да се измием. И ще поговорим малко с простите, ще поговорим малко с хората тук. Кой иска да се хване на работа, кой не иска да се хване на работа. Като ни свърши бъфът, ще отидем до банята, да се измием, полираме и те така. Тук в принцип горе има и прости, които аз искам специално на тях да не обърна внимание. Но тъй като е рано сутринта, хората в момента все още те първо се събуждат и почват да си правят дневната рутина. Интересно. Бие са някакви конкретни хора, с които можем само да говорим. Така излиза. Аз мисля, че може да си харесаме някой от тия да говорим. Но явно... чакайте сега. Първо трябва да говорим с хората, които имат нужда от работна ръка. Разбирам. I'm honored that a knight such as you takes an interest in me. Така. Разбрах, че имаш нужда от готвач. The bailiff sent me. He said you're looking for a cook. That's right. I'm searching for a good cook, but I've said all that to our esteemed bailiff. Well, I offered the bailiff my help because I know the Skalitz folk. I see. Well, ask away then. Какво очакваш от готвача? Do you have any particular requirements for the new cook? Well, it would be an advantage if she knew how to cook.
Well, yes, but the bailiff said you had other conditions. Well, I want a woman who's capable of looking after the house when I'm away on business. Young, nimble. What for? I want her to impress people with her food, not her face. I understand. Sorry. Носачите на вода? I also heard there are vacant carrier jobs. Yes, yes. I'm surprised it hasn't occurred to anyone sooner. It will certainly benefit the city if the burghers don't have to send their own servants. It will benefit my people as well. Of course. It goes without saying. И разбрах, че имаш нужда от хора, които да чистят туалетни. I also heard that you need workers to carry, to empty latrines. It's not dignified to talk of such manners. Всъщност туалетни са или са... Concern for decent people. But I need to know. Enough. I won't have such talk in my home. Farewell. Той е ненормален тъпанар. Конче. Конче. Любимо конче. Бегай, варва! Пази се! Трябва да е някъде тук индивид. Къде си е индивид? Ето го. Бата, не мога да те позная тук, но... че си човешко същество. Искам да говоря за работа за нашите съседи. I'd like to ask about our former neighbours. There are jobs here for some of them, and I have to pick people. The bailiff told me about it. He still wants our people to do the knacker's job? But what of it? It will benefit everyone. Not everyone. There's not enough work for everyone, and no one wants to do the knacker's job. По-добре от нищо, а? But having a job could save someone's life. Water carrying, maybe. But if they have to do a job that's not fit for a decent person, only for the knacker or the executioner's servant? So you think there's no point in it? That it's better to beg than have a job, even if it is hauling shit? You forget that that's a job for the knacker's hired hand, not for displaced people. When we return to Skillets, they'll never be able to rid themselves of the stink. Падна ми батерията на телефона. Само секунда. Защото не знам защо. Така е като зарядаш някоя игра включена в телефона. Съжалявам, но искам да си пусна батери сейвера. Искам да е включен докато свършим с този епизод. После ще включи телефона да се зарежда. Знаеш ли за някого? So, do you know who's most in need of some coin and is fit for hard work? Everyone's in need of coin, but not everyone is fit for such work. Who should I talk to then? Where will I find them? I'll talk to them myself and send them to meet you in front of the rathouse, so they'll all be in one place. It'll take me a while, though. Знаеш ли някой, който е добър I'm готвач? also looking for a cook. Do you know of a good cook who's looking for work? Well, there's Agnes. I've heard she can cook better than anyone. Only... Well, what's the problem? Did something happen to her? No, it's just that I haven't seen her around here for ages. I believe she's cooking for the local parish priest and living at the presbytery. So I don't think she's in need of work. Добре. Thanks. I'll go. Take care. Сега, тук
За тази Агнес не знам дали има някакво право на идропо, между другото, но доколкото разбирам, тя си има работа, уредила се е с такава. Какво се случва? Сайт квест. Явно трябва да ходим да говорим с Агнес така или иначе. Но ще да е готино да има право на някакъв избор в крайна сметка. Тук. Кой да стане готвач? Примерно, защото са... Окей, Агнес е много добра, доколкото разбираме. Но пък тя си има работа. Съответно, защо да намираме на нея работа? Това по-скоро ще е в услуга на... Ще е в услуга на пича, който иска да си наеме работна ръка. А на мен ми се ще ние сме в услуга на хората от скалици. Има толкова жени, които най-вероятно нямат работа. Как ти да е? Тя може да откаже. Jesus Christ be praised. How may I serve you? Ехото ме кефи. Ти ли си отговорника, домашния отговорник от Тровна? Are you Agnes, who works at St. James? I am. Or I did, before those devils rolled in and burnt down Skalitz. Why do you ask? I'm looking for a good cook and housekeeper, and everyone I asked sent me to you. I've been blessed by Аз God. един човек се So питал. it seems. Anyway, the local merchant wants someone who can cook food fit for nobility and take care of his household. Well, Father Francis was very fond of good food, but I can't just go serve someone else. Защо не? Why not? Because I'm still Father Francis's housekeeper. But I heard he fled and isn't coming back. Don't pay any attention. They're just rumors. I'm still his housekeeper. Добре, какво се е случило с прист? Where's Father Francis now? I don't know. The last time I saw him, he was going to confession in Sassau. But that was before all these terrible things happened. I've heard no word of him since then. Does he go to Sassau often? Where does he stay when he's there? Not so often. About once a month. He always used to stay in the inn near the monastery, so he wouldn't have far to go. I'll ask around about what happened to Father Francis. I'll let you know. God bless. Сега трябва да търсиме някакъв прист. Окей. За да намериме готвача, то трябва да търсиме прист. Моля ли просто отидем тук и кажеш, Джонка. Greetings. What do you need? Take care. Явно не можем. Добре, ние така или иначе трябва да чакаме този пич да намери, да събере останалите хора тук. За да разберем кой е подходящ за работа. Изтървахме коня. Изтървахме местото за къпане. Дойдем тук да се полираме. Мацка. Mother of God, you look like you've been assaulted. I'd like to make use of the bathhouse's service. Нали за това съм тук, бе? And what do you want? Така, искам всичко. I'd like
private bar? That can. Пропускаме. Тук не пропускаме. Така, сега тук отиваме към Сасао да видим там какво се случва. Това е интересно, че трябва да ходим да търсим пристъп. Свещеника. Но, щом трябва. Наляво. Те забравя, че тук трябва да тръгна наляво. Не знам, инстинктивно ми се ще да тръгна надясно. Вече правилният път е през лявата врата. Това че отдясно не мога да излеза, просто ще трябва да заобиколим на къщата. Само да фърлим един поглед на нашите статистики преди да отпътуваме. Това нещо вече може да го... Ще пробваме да го дадем на кучето. Видим. Сега, сайтки. Тук нямаме нищо. Добре. Ние сме нещо тежко претоварени. Вече реших да взема да пърля един поглед какво се случва тук. Тук имаме някакви всеки 30 000 стрели. Карол, така. Това трябва да го продаде, това трябва да го продаде и това трябва да го продаде. Стрелите може да ги оставим. Тук имаме доста неща за продаване. Един пръстен, който ние ще запазим. Така по килограми. Имаме един антидот. Така. Север Полшани. Ще трябва да фанем малко да си поменажираме тук нещата. Добре. Чакай сега, първо да слезем от коня. Аз съм почти сигурен, че на кучето му давахме бекон по някое време преди да преспиме. Това ме се отърва на този послед... Тоест да видя дали мога да се отърва от този последния бекон. По всичко изглежда, че може. Само да ми умре кучето. Тук Sidekicks, Horse Dog, Sense of Smell, Obedient 95, Command Free. Да. Трябва да отидем да продадем някакви неща. Понеже някаква ако ни нападне по пътя, аз ще искам да полугутна. Имаме само едно кило место. Паунд какво се води. И бързо ще се претовариме. God save you, good night. What can I do for you? Let's talk trade. Sell. Колко 60. Няма мога да му дигнем кой знае колко цената на това така или иначе, така че го продава. My humble greetings. How may I serve you? Искам да продам някакви неща при тебе, приятелю. Опа, не repairs. Certainly. Без искам да дадох тренинг. Well, I'll think it over. Защото го почитах като трейдинг. Уф. Добре. Тук вече обаче можем да преговаряме определено. I'd like to discuss the price. All right, so. Кажем,
720. Since it's you, It's not worth it to me. 700. See now, I knew we'd come to an agreement. Екстра. Перфектно. Освободихме место. Мисля, че има достатъчно место, за да пътуваме. А тук има още неща за продаване, обаче. Шенца. Разни. Това е 2 кила. Неща няма да е лошо, да ги продаде. Small Arbor Kit, Small Blacksmith Kit. Окей, тия неща няма ми пречат. Лопата си ми трябва, зарчите си ми трябват. Абе за сега е достатъчно место, може би в Сасао ще продадем тези глупости. Колко да пътуваме там. Скиете се, обаче. Тук в 16-17 ние сме разкрили. Тук не сме разкрили. Нищо не, то не е кой някакъв проблем това. 16-17, където ги презаписахме, разкрихме. Явно в оригиналите не съм разкрил. Защото бях само спечелен, че там съм разкрил този район. Може би някъде ни притрепаха. И ще пробвам да се махнем сега. Ще да правя. Кой? Тук трябва да питаме. Добре? Окей. Що му казвате? Come closer, my friends. Vegetables! Vegetables! Явно е тук вътре. Сега ли трябва да говоря? Или он е зад тебе? По-скоро он е зад тебе. Да. Имам нужда от твоята помощ, отче. Father, I need your help urgently. You? I recognize you. You're the Skelett's blacksmith's son. Yes, that I am. I'm sorry. What did you want? It may sound strange, but I need you to go back to St. James. The locals need their spiritual shepherd. No, certainly not, my boy. That's one place I shan't be going back to. Как се измъкна от скалец? How did you manage to get out of Skalitz? I didn't. I wasn't there during the raid. I was here at Sasau for confession. And why aren't you with our folks at Ratai? What if Sir Radzik has need of you? Look, here I'm an honored guest and well cared for. In Ratai there's hardly room enough for the refugees already there. And what's more, the parish priest doesn't like me, which happens to be mutual. The last thing I want to be doing is haggling with him over where I can sleep or how many slices of bread I'm allowed to eat. He certainly isn't known for being generous. Защо изчезна? Why? It is your parish, after all. A parish that's little but a ruin these days. And besides, God forgive me, but I'm afraid. All kinds of ruffians are on the rampage around Skalitz. It isn't completely safe, but most of Париш нещо като флок ли е? As my father used to say, why take the risk? Нямаш ли? Сега, тук малко... Тук. 9. Нямаш ли срама? Да пробвам вие, съмнявам се, че ще стане.
Think of all those Christians who faced death and never betrayed their faith. That's something else entirely. No, it's not. They weren't afraid to face death, and you're squirming at the thought of some slight danger. Haven't you seen how they ransacked the place? Does that seem slight to you? Well, not to me. The Cumans are gone, but the townsfolk won't come back. And why should they, when the man who ought to set an example, the one they look up to, is shitting himself? I am ashamed. More than you can imagine, but not quite enough to get myself killed for it. I'm a man of the cloth, not a man at arms. So I shall politely decline your offer. О, с пари, то се видя. What if they increased your income? Would that convince you? My boy. I get tithes from the parishioners, and since my flock amounts to a flock of ravens these days, it won't come too much. I know. That's why I've arranged a small collection for you. So you'll have something to live on before the parishioners. Нямам батерия. Искам да видя париш That's what you're about. And how much have you put together? Скапан, алчен, боклук. What do you say to this? That's a poor offer. Толкова повярвате на този пич. Is this enough? That's not enough. Well and good then. Well and good. That's most satisfactory. And where will I live? My house in Skalitz must surely be in ruins. You can live right there at St. James. I'm sure the locals will be grateful enough to give you a roof over your head. Well, it's true they've treated me kindly, and I do owe them. Very well. I will go back. Thank you. The people from St. James will never forget this. Така, Агнес иска да се върнеш в Сент Джеймс. Въпреки, че вече уредихме връщането. Why do you ask, my boy? Your housekeeper, Agnes, is in Ratai and doesn't want to work for anyone else. She's waiting for your return. So she survived. Thank the Lord. I prayed for her and all who suffered, but I'm not going back. Tell her I appreciate her concern, but to look out for herself now. God be with you. Но този получих някакво страхотно желание да му хвана главата и му разби от масата. Но не можем. Нека че мога да извадя вече да го заколям. Айде, коня тръгна по мене, а ние отиваме тук да трейдера. Следващата къща. Що ти е затворена вратата на те, приятели? Не трябва ли да е отворена за... Показваш, че си отворен за бизнес. Това нещо трябва да продадеме. Това нещо трябва да продадеме. Видиме. Търста, че си опазиме. Да, става мадраса, ще махна и не. I'd like to discuss the price. Well, we can try it. Преди някакво време, значи преди 15-ти епизод, като приключихме с 15-ти епизод, те вика, ще плесна. Това аз проработи, но това може да проработи. След като свършихме с 15-ти епизод, хванах и леко се заиграх тук с едни настройки на микрофона. Идеята е, че ако викам повече, или има някакви странични... Първо да няма странични шумове. Второ, когато викам повече, микрофона да се намалява. Когато говоря типо, сега, например, да се увеличава. И това сега в момента го направих с цел тест на нея. Просто за да видя дали ако говоря тихо, ще ме улавя. Много ми е любопитно.
Да видим как ще работи. Нарочно говорих тук по-рано. Казвам го, защото може да не се е чул. Нарочно говорих по-рано тихичко, за да може да направим този експеримент. И да видим, ако говорим тихо, дали микрофон се пуства така, че да може да се чува. И съответно, ако викаме тяло, дай да проверим, най-вероятно ще ни нападнат. Сега, този е един, доколкото виждам. Обаче ме свали. Чакай, бе. Че ми се забил. Че ми се забива в мене и не мога да го целя. Скъпаряк. Си извади, бе. Меч ще те извади! Пайки. Това е брониран. Значи номера, доколкото разбирам, е да го изчакаме да посегне. Така ли? Така, това е куман. Окей. Трябва. Това ще вземем. Това е скъпо, ще го вземем. Long Distance Arrows ще ги вземем. Това е скъпо. Другите неща. Так да ги вземем, ние отиваме към... Ние отиваме към това. Кажи го е. Към Ратай. Така че там ще ги продадем. Ти другите ни трябват. Ние може ли да му вземем... Ето това оръжие. Сега по принцип преди в началото, когато релистаха играта, знам, че тия полиарвс и така нататък не можехме да ги взимаме и не можехме да ги прибираме в инвентара. Ще можехме обаче да ги взимаме. Да. Можехме да ги носим само така и все още си е по същия начин. Добре. Да видим това нападнатия. Затова човек е умрял. Така че... Това е скъпо. И да кажем това. Всичко останало е шитняк. Малко се претоварихме, може би защото... Не. Не ще да нося откраднати неща в мене. Пак съм претоварен. Може би защото нося тъпто копие, да.
така. Ние не сме разкървавени, т.е. няма нужда от това да използваме винт, но пък за сметка на това можем да имаме един Marigold. Да си възстановим 30% ли е? 30 кръв ли е? Така и сега, че може да си продължим пътя. Става вечер ли? Първо трябва да ходим да трейднем, преди ти да се затворили. Да си освободим инвентара. И после ще ходим да говорим с хората за квеста. Мисля, че ние ще можем да се справим за примерно към 9 часа. I'm honored that you should come to me. Let's trade. Все. Оръжие не съм прибрал, така ли да го разбирам? Явно да. Оръжие явно не сме взели. Я да видим сега тук тогава. Това е... Това е за да пришпорваме коня. Шпори. Колко тежи това нещо? 1 кило. Това е тук на местото на ръцете. Добре. Това ще го продадеме. Това ще го продадем. Смисъл такъв... Аз не се оплаквам от контрола на коня, който имаме. Но се оплаквам от липсата на место, което имаме. Така че не искам да имаме 1 кило допълнително към екипировката. Тебе те продаваме. Тебе те продаваме. Тебе. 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 Това не знам какво е. Боли чейнмейл. Аха, чейнмейл. Ами, да. Това е 11 кила, затова отива в кошницата. Тези тук неща не можем да продаваме. Пазара е. Let's talk about the price. Alright, so. Я 110. What do you say to this? Каже, That's too much. Ще говорим за 1070. Aye, for that amount I can be persuaded. Отиваме до другия търговец и тук горе, да го продадеме. Ела бе. Ела бе, моето момче. Я да видим какво имаме сега. Я да видим какво ще му дадем. Ще му дадем това, защото тръгнал се разваля. Явно няма проблеми да го храним с всеки боклуци. Готин, гледай са. Ти мога да искаш да говориш за пашки, обаче аз искам да ти продам някакви работи, разбираш ли? Сигурно съм. Какво си изложи? Какво мога да продадем?
Нищо. Тук също нищо. Пръстена е за една мацка. Опази, бе. Добре, айде. Поздравя. Няма се пазариме за толкова малко голд. Защото ще му дигнем с 2-3 голд. Или 5. В най-добрия случай. Кажем в най-добрия 10, въпреки че най-вероятно ще е 5. Антония. God grant you health. How may I help you? What do you want? I want to work. And I heard you're the one in charge of giving out jobs, not the bailiff. It's true. Do you know how to cook? If you know how to make food for nobles, then I might have something for you. Where would I learn to cook food for nobles? I want to carry water. Alex has already picked people who want to carry water. He didn't ask me, though, so I came here myself. Имам повече от такова. Това не е работа за жена. That is it may. I already have the people I need to carry water. And anyway, it's no job for a woman. I'm strong enough to knock you on your arse, you pop. Good luck then. Чакай сега. Добре, чакай. Къде са другите лентяи? Отивам да говорим първо с Агнес явно. Трябва. Може би те са си тръгнали, защото вече почва да се свечеря. Хората... Прекъснах, бе. Хората си имат и вечерна рутина. Я да питаме, дали ще има някаква по-различна перспектива от останалите NPC-та, които питаме. And the bailiff is always on our backs, the bastard. But what can we do? We've got nowhere else to go. Какво също се случи в Скалиц? Find out what actually happened. What do I know? The lords are at each other's throats, but it's us that has to suffer for it. Same as always. I reckon they was after the silver mines, wasn't they? Йолък. Да говорим за Отч Франсис. Father Francis is doing well in Sasau. He has no plans to return to St. James anytime soon. You talked to him? How is he doing? Doesn't he need his cassock fixed? He's always tearing it. There isn't a pew or a step he hasn't tripped over at one time or another. Работи някъде другаде, което е истина си е истина. I asked the abbot. He said they have work for him elsewhere and that St. James will have to wait. Wait? I remember the last time. We had to go to Sasau for almost 2 years. I probably won't even live that long. That won't be that bad. Meanwhile, you can work at Master Hagen's house and who knows? You might even find you like it. You're probably right. What else can I do at my age? And the presbytery is too big for one woman alone. So you agree you'll go and work for Hagen? Isn't that what I just said? I'll go and do housekeeping for him. God bless. Добре. My family, my livelihood. Good health to you. Good luck to you. То, където не иска да работи. От този тип хора. Къде са останалите кандидат работници? Влезахме в таква...
Аха, това е Белифа. Я, тук. God be with you. Може пак да го опитаме, но не, той определено вземаме делане с наша задача долу. Това да си прочитае. Добре, през деня. Явно вече се брои за нощно време. Добре. Ще отидем при Риса, там ще спим, защото леглото е по-удобно от това там горе. Въпреки че ни е по-близко. Това си измием. Само да видим мацката дали е тук някъде, защото сме купили едно пръстенче от един знатен търговец. Hey, lad! Don't you want a little wager on the rat ape morning? Не. Дали па му само се залага там? Много интересно. Значи може да участваме в турнира. Въпросът е може ли да заложим, нали, и ние да не участваме. Защото ако заложиме за нас, по-добре сме сигурни, че можем да спечелим. Аз дали са никъде няма виждам. Така че мисля си легна си дремна. Да видим дали може да прочетем някоя книга. По-скоро от тези не можеше да се чете. Бяха ни извън капацитета. Стади? Да. Сега часа е окей. По-комфортно няма да ни стане от 50%. Тук това е окей. По принцип, енергията ни е 100, можехме от отдавна да приключиме с спането, да се събудиме. Но аз предпочитам да си движиме задачите посред ден. Ети те! Гледаш ме докато спят, това е малко крипарско. I'd like to ask a favor of you, Hal. Of course. What is it? I heard you're picking people to carry water. Да. No one needs the job more than Antonia. Adam never mentioned any Antonia. I'm not surprised. But Antonia really needs that job. Знаете как да готви? Нали са? Се пробвали с ножи там, ама? What's that got to do with carrying water? Nothing, but there's a cook's job going too. Much easier than hauling water. I don't know how good a cook she is, though. You'd better ask her yourself. Каза, че не може да готви. Какво не е наред с нейния съпруг? Това е много тъп въпрос. Do you think she'll be able to handle carrying those buckets? Може би жената е вдовица. Up that hill. She's no princess. She's tough enough. Пек. То не му е наред на съпруги. And what's wrong with her husband? He was cut down in the raid and he's not getting any better. And Antonia has no money for treatment. Do you think she'll be able to handle carrying those buckets? It's quite far, and up that hill. She's no princess. She's tough enough. Добре, ще видим. All right. I'll bear it in mind. Bear it in mind? What does that mean? It means I'll think about it. The bailiff has the last word. Well, if he's got something against giving the job to a woman, then try and get Vincent in at least.
He might not have anyone on their deathbed, but his mother has no one else. Аз искам да намерим работа на жената. В смисъл, очевидно тя от скалец. Значи, ни е съседка. Щом ни е съседка, значи ни е близка. Щом ни е близка, трябва да й помогна. Аз по принцип искам да помогна всички от скалец. Да изключим двама-трима, които предпочитат да просят вместо да се фанат в работа, но пък тя иска работата. Смисъл. И има нужда от нея. Ще видим. Склонен съм по принцип да я дам. Но да видим и какви бяха другите опции, защото сега все пак може някой друг да ме трогне повече отколкото тя. Шопкарт. И чакаме да дойдат. Какво мога да направя, докато чакаме да дойдат? Можем да отидем и да говорим с този пич. Тук да ни продаде. Той още не е отворил. Добре, добре. В случай, аз си видим меча как ни е. Има ли нужда от поправка? Няма нужда от поправка. Ай си вземе коня. По-бързо стават нещата с него. Не знам защо въобще го оставих тук. Добре, си свършиме бъфа, да си го дигна. А нас ще го дигна, защото черизмите е 11. Черизмите трябва да е 13. Тук имаме една точка, която не сме разпределили. Трябва да го дигнем. Skills. Защото не съм дигнал най-излоги. Ще дигнем най-излоги. Това ще ни дигне малко черизмата. Имаме точка на четене. Видиме. Ние за момента какво имаме? Всички книги са по-евтини в магазините, което е супер. Получаваме плюс едно спич, когато говорим с охрана. Тоест това не е 11, когато говорим с охрана. Сега да видим какво се дигнаме. Когато четем, ще огладняваме и ще се изморяваме двойно по-бавно от обикновено. Ето я. Така, първи път, когато погледнем дърворезба, кръст или такъв крайпътен алтар, нашата черизма ще се дига с плюс 2. Това е готино помежду другото. Въпросът е, че ще е временен бъф. Но тогава ще имаме 14. Аз защо мисля, че трябва да имаме в принцип 13? Сега в момента. Може би нещо ни го е давало друго. Така. You level study of the book you read most of you advanced automatically. I was sleeping or skipping type. Чакай сега.
Да разбирам, че когато спим, ще четем книга. Това е изключително полезно. Ако седиш удобно, ще получаваш двоен бонус на четене. Това ми се струва доста полезно, да си признава честно. Но пък и чаризмата е доста полезна. Това ще е доста полезно. Добре. Бих казал арт консьор, консуер, или там както се произнася. Слот. Запълва там. Де да знам. Вечеризма. Като че ли временно вечеризма. Признавам се, че този скил може да не съм го разбрал на 100%. Прави, може да се разчаровам. Докато чаризма, ясно прощава. Level study of the book you've read most of will advance automatically while sleeping or skip time. Значи, ако си вземе някаква книга и я четеме, докато спиме или скифаме време, нашия човек ще четем. Да, има някаква логика. В принцип не е лошо. Но за сега двете чаризма по-натам ще видим. Сега да видим тук какво се случва. Warfare. The more damage is worth the greater chance of poisoning your opponent. Добре. Колкото повече демидж прави нашето оръжие, толкова по-голям е шанс да отровим някой дори без да сме сложили отрова върху оръжието. Ако сложиме и отрова, това шансът този пич да го резистне ще е доволно по-малък. Или ще имаме доволно по-голям шанс да го отровим. Колкото си по-наранен, толкова по-як ставам. Това ми харесва. Като ни фая някой противник и изплеска с примерно по-рано с алебарата, къде ни изплеска здраво. Щяхме да победим една идея по-лесно, ако имахме Furious. Съдист също ми харесва. Когато разкървавим противник, ни дава плюс едно стреление, т.е. надушим или кръв, ставаме звер. Това Against Odds също е много яко. Добре. Сега, тук трябва да избираме между Furious и Съдист. Може би няма да е лошо. Палеме и да си запазиме тази точка. Това е много яко. Всеки следващ удар, който успява да нанесем, ще нанася повече и повече поражения от предишния. Всякакъв вид
прекъсване, т.е. всяка вид, прекъсваш, рестартира бонуса. Да знам, аз течно не съм много добър с чейновете тази игра. Направо удар след удар. По-скоро съм къц. Един удар по един удар. Комната нещо не ги владея все още. Поне. Така че по-скоро against odds, ако трябва да избирам между тези двете. Сега тук е въпроса. Колкото повече, Furious. Ще кажем Furious. В принцип искам и тези трите задължително скилове. Тук може би ще махнем няколко скиловете за в бъдеще. Така, сега да видим тук какво се случва. Longsword, Shortsword. Добре, ще сложим това нещо. Така. Сега. First Light 3, супер, че го имаме. Scout 3. Окей. Муле. Имаме ли някакво ново муле? Не, то мулето беше някъде друга. Мулето е на Strength. Manly Honor. Когато сме мръсни, ние не се държиме мръсни. Когато сме мръсни, имаме 50% повече чаризма. Докато говорим с жена, както и да е. Хората обаче ще ни намери се отдалече и това ще ни намали стелта с 30%, което не ме кефи. Night Rider. Стамината ни ще се регенерейта 20% по-бързо през нощта, обаче пък през деня ще се регенерейтва 10% по-бавно. Ние предпочитаме да пътуваме на време, така че това е излишно. Така, това прави така, че когато спим на гадни легла, като например това пред ратай, да ни е двойно по-удобно и на хубави легла да ни е двойно по-неудобно, което по-скоро ни пасуваме това нещо у мене. Increase the time you can do without sleep. Аз не усещам да имаме проблем с енергията. Аз имам рутина, която си я спазвам в играта и по този начин нямам такъв проблем. Иначе това нещо прави така, че ни увеличава двойно времето с всъщност increase the time. Не пише дали е двойно. Увеличава времето, до което можем да прекараме без да спим. И енергията ни спада 1/4 по-бавно. Наказанието за изкарване от затвора са 20% по-евтини, по-малко, не ме интересува, често казано. Бъгвар в градове и села и в техните области имаме бонус плюс Strength, Agility, Vitality и Speech плюс 1. Не може да бъде комбинирано с Sage. В дивото имаме плюс 1 бонус.
На Strength, Agility, Vitality, Speech. Така. Тук между тия двете, ако трябва да избирам, може би по-скоро Бъглър, отколкото Savage, но малко е сложно. Savage ще ни е много полезно за тези, ще ни е много полезно, когато ни правят тези засади, когато пътуваме. Докато Бъглър ще ни е много полезно с голяма част от мисиите. Но и Savage ще е полезно. По-скоро отиваме да видим какво има друго. Брут. Така. Направи така, че ни дава плюс 2 бонус на Strength. Обаче ни свали чаризмата и спича с едно. Склонен съм да се разделя с едно чаризма, особено когато съм набъфен, но с едно спич не съм склонен да се разделя. Ако изпича ни беше висок, може би, но не. Поне не на този етап. Така, получавам плюс 2 на стелт, за сметка на това обаче, ако имаме по едно на Strength и Speech, което вие знаете, че не обичам да се разделям аз така с нещата си и с уменията си. Предпочитам си и така да се седат. Минус 2 Strength, не верси. 2 Speech за 2 Strength. Чакай сега, не помисля. Нещо обаче. Ако получим плюс 2 Speech, това ще стане на 8. Това ще стане на 12. Така, и ако сложим Brute Force, това ще стане на 11, това ще стане пак на 10. Тоест ще получим една бонус точка Speech от цялата тази работа. Комбинациите два скила. Което възможно се направи някаква комбинация такава. И тогава тук скиловете, където бяха ето това нещо, като такова ще имам 12 точки по време на разговор с гард. Евентуално по-късно ще имам 14 и след това 15 точки. Всъщност не съм сигурен обаче. От гледна точка на това ще добави плюс още. Това ще добави плюс още 2 на магистрат 1 и общо ще ни станат 3. Или тази единица ще бъде, ще се махне и ще стане само двойката. Тук то ще ни добави плюс 1. Ама не, щом пише плюс 2, би трябвало това и това да стане още плюс 3. Това е плюс 6. Добре. Да, всъщност, зависи. Не знам, не съм сигурен. Ще проверим, ще разберем. Може би. Колко точки имаме тук? Една. Може би ще чакаме да станат 2 и ще направим Brute плюс Golden Tongue комбинация. Да видим сега обаче Джегуар ако иска. Плюс 2 Agility, обаче махаме едно от Speech и едно от Charisma. Agility. Не. Пречитам Strength. Ken. Плюс 2 Charisma, минус 2 Strength.
не може да бъде комбинирано с перковете Брут, Golden Tongue, Jaguar, Clock and Dagger. Golden Tongue. Golden Tongue не може да бъде комбиниран с Brut, Jaguar. Значи няма мога да направя тази комбинация тук. Окей. Значи правя пас, скор. Така. Reading level increased by 3. Noise, visibility, your momentary reading level. Силата ми обаче и Warfare. И Warfare скила ще се намали с 1. Аз не опичам да намалям не. Така. Пинтовете ще са 50% по-ефективни. Друго не ни интересува този скил. Усещам как най-вероятно ще е First Light 3. Така. На места с ниска репутация получаваме плюс 1 бонус на Strength, Speech, Agility, Vitality. Но твоята репутация се увеличава доволно по-бързо. Така, значи, когато има ниска репутация някъде, имаме бонус. Обаче, за сметка на това, понеже имаме тия бонуси, играта ще направи така, че по-бързо да ни се увеличава репутацията от обикновено и ще ни намали глобите. То ще ни намали наказанията за затвора. Което не е лошо. Ако има висока репутация, ако сме в регион с висока репутация, получаваме плюс едно бонус на всички тези неща, Agility, Strength, Speech, Vitality. Има и Agility. Добре. Но пък за сметка на това репутациите ни падат двойно по-бързо и наказанието, което трябва да излежим в затвора, може би по-скоро, стои по-дълго. Тия двете неща не могат да бъдат комбинирани. Сега, тук има един въпрос, който не знам какъв е отговор. Именно репутацията как се случва да пада. Дали пада с време и се намалява постепенно, или само когато правим глупости. Защото ако е само когато правим глупости, можем да си го позволим този скил. Но не е ясно. Като цяло, мейн нещата нещо не ме кефят особено много. Затова скаут да видим. Понеже това е единствено нещо, което не сме видяли. Please decide distance fast travel. Notice events on the way sooner. И шансовете ще се учат с 30% да ги избегнем. Това прави така, че виждаме нещата още по-отдалече, когато има някакви капани или нещо, което ще се случи докато фаст траваме. И шанса да го избегнем се увеличава с 30%, което това е окей, но мисля да заложа на First Light 3 случая. Не обичам да разменям аз статове. Не обичам тази игра на танто за кукурило, как се вика.
И тук си имаме една точка, която още няма да разпределяме. Надявам се да се е минало достатъчно време. Минало се някакво време. Също тя играта се паузира, докато сме в това меню. Тук. Айде да работя. Още не се работи. Ще изчакам още малко. Ой, чай си измия. Хората нещо ми се впечатляват. Те вече работят се. Още не се работи. Тук няма никой. Пинем една вода. Чилото четях тези скилове и говорех, ми пресъхна устата. От толкова приказки. Може би не хванеме да изчакваме един час, вместо се мотаме. God be with you. Да. Do you need anything? Не, тук съм без искам. I'd like to Uh-huh. I've But fine. Айде. Победи сте процедура. Значи трябва да ходим да намираме работа на хората. Интересна играта. Много ми е интересно как за 2 часа, в случая са минали около час и 20 минути, както гледам, не сме направили кой знае колко много. Даже още не сме изпълнили един квест. Хората. Айде, конче. Муиш, конче. Айде, конче. Айде. Не. Айде, така е, конче. Така. Излезахме от това место. С 30 дора. Излезахме. Опа. Нещо съм пил, май. Лево, десно. По-рано казах, че няма проблем с контрола на коня, Вижте какво става сега. Fred Beach, just this morning. Fred! Блин, тя е гнусни. Колко сте? 1, 2, 3, 4, 5. Дама за акита и... Добре, караме ги подред. От кое да започваме? Почваме от Трок. God save you. Нося вода. You're one of the people interested in work? Well, Alex told me that I'm supposed to ask about a job carrying water. That's right. But first I'll ask you a few questions. You are... Peter. But everyone calls me Rock. There was more than enough Peters in the mines. And not just in the mines. So... Бил си миньор. At the mines? So you're a miner? That's right. I worked in the East Shaft. And I hope I'll be working there again. Now that I think of it, have you heard anything from their lordships? When will they open the mines again? Не знам и не съм тук за това. I don't know and don't care. I'm not here because of that. I suppose not. Къде си бил миньор? At the mines. So you're a miner? That's right. I worked in the East Shaft, and I hope I'll be working there again. But you probably knew that already, right? Можеш ли да носиш вода? Мога, естествено. Well, right now there doesn't seem to be much work around for miners. And at least I can earn a few groschen. It's not easy work though. It's a long way to carry water. Do you think it was easier in the mines?
digging through rock on your knees all day for months on end? Може и да носиш нещо друго. There's one more option. Carrying shit. What? For the knacker? It's a job. But what would people say? I need money badly, but I couldn't go back to mining after that. Ще получиш двойно по-добро заплащане. The money would help, true enough. What about afterwards? I don't want to be carrying shit all my life. Добре. Радзик ще се погрижи за това, предполагам. It won't come to that. So Radzig will surely take care of things when he returns home. He won't forget the sacrifice you make. I'm glad to hear that. If that's how it is, I'll even carry shit. Okay. Yeah. Как спраш? How are you holding up? You mean this here? Well, I've got feeling back in my arm again. What happened to it anyway? That time in Skalitz. I was knocked down by a horse, but it's better now. Можеш ли да се справиш? But can you handle carrying water? It's no easy matter. Sure I can. Like I said, my arm's fine. Добре. Не искаш да говориш с Белев? The bailiff said he couldn't get a word out of you. Well, he's not the most popular man around here, after everything that's happened. You can't blame us. Maybe, but if you lot had just talked to him, I wouldn't have to run around dealing with this, and you'd all have a few groschen by now. You might be right, but there's no point crying over spilt milk. Пострува за теб това някакъв What would you подкуп. give if I put in a good word for you? Good word? Sure. If I put in a good word for somebody to the bailiff, then that someone has a better chance. But I haven't got a pot to piss in. I lost everything, and I'm in debt too. But I might know about an opportunity. Oh? What kind of opportunity? I heard about it at the mine, before Skalitz was raised. Тук не съм сигурен. Любопитен съм от гледна точка на това да отида да го взема. Друга гледна точка не искам трябва ми да бъде като обещание, което ще му дадем. И после трябва да си го изпълним, не заради друго. Да видим. So, what did you hear? They found something they wanted kept a secret. There weren't any rumors about a silver scene, but what else could it be? The punishment for stealing the king's silver is hanging or burning at the stake. I know, but you can't be burned for stealing silver nobody knows about. Не сме обещали нищо, така че. Добре. Значи, какво разбрахме за този пич? Бил е миньор. Окей, да носи акита. Задължнява е. Има нужда от парите като цяло. Има нараняване на ръката. How are you holding up? You mean this here? Well, I've got feeling back in my arm again. What happened to it anyway? That time in Skalitz. Падна от кола, добре. Ако му кажа това. By the way your arm is hanging, it's not healed. You can't carry water like that. Well, come on. I owe money to the Sawbones and I need the work to pay for it. I'll give you anything you want. Така. Ми даде каквото поискам. Дължи пари на някой. Има нужда от работа. Обаче, мисля си, че ще му направя услуга. Ако мога да помогна, дали ще мога да дам пари? I could find something that will help you. Anything. There you go. This will help it heal better.
Thank you so much. How much do I owe? Нищо не ми дължиш. Oh, nothing. Нищо не ми дължиш. Skalitz folk have to help each other out. Thank you. Thank you, thank you. Така. That's enough for now. See you later. Ще го реднем този пич като 7. 7 от 10 за лотър носач, може би. 7 от 10. Вече ще ги запомня тия неща. Така или иначе. Носа на вода. You hear about the water carrying? Aye. I can haul water all day long. So, do you want the job? There's plenty of other folk that will take it if you don't. I do. I want it. What do I have to do? Какво си правил преди за да преживяваш? What was your trade before? I was a miner, then a farm laborer, then I was a servant, then I fled from Skalitz and ended up here. Quite the fat totem, aren't you? Was none of those jobs good enough for you? I liked them all, but they were always sending me to do something else. Pickman, they'd say. Leave this and go and do that. What do you mean, Pickman? Pickman? That's your name? Actually, my real name's Vassen, but they call me Pickman. Is that German? No. It's from when I was in the mines, digging with a pick. Можеш да носиш вода? So you're keen on carrying water? I've been keen on it since I got up this morning. And you had another job before this morning, or what? No. I was just joking. Чакай, нещо ще So тръгва you're тук. keen on carrying water? I've been keen on it since I got up this morning. And you had another job before this morning, or what? No. I was just joking. Това нещо ми е съмнителен, между другото. Може да носиш нещо друго. You could carry... you could empty latrines. What? Carry shit? That'd be a new one for me. No, it's not a thing I'd go around boasting about. Как се справяш? Anyway? What can I tell you? I've seen better days for sure. Добре, не си иска да говориш с What Белифа. happened with the bailiff? He couldn't get a word out of anybody. That peacock, what was strutting up and down and shouting at everyone? He told me he'd no time to listen to a buffoon like me. So I shut my mouth. Добре. Какво ще спечеля цялата тази Well, работа? I could put in a good word for you, but you'll have to scratch my back too. Fair enough. Show me where it itches. No, you dolt. It's just a saying. Like I do something for you, and you do something for me. Ah, right. I see. Well, as it happens, I've got something great for you. Treasure you wouldn't dream of. Treasure, Закроешь. you say? Right, you got my attention. I see you're a smart man. A man who knows a thing or two about the world. I've got... Wait for it. I've got a piece of the Queen of Sheba's sword. Never heard of her. Who's she? She was a great queen in ancient times. She gave Solomon a sword with magical powers. Magical, eh? You shouldn't believe everything you hear. No, it's true. It's in the Bible. And this sword, once it's put back together, nothing can stop it. It can cut through bones, teeth, even steel and stone. I see. But you've only got one piece. What's that good for? I couldn't get it all. The fellow I bought it off didn't have the rest. He sold off bits and pieces. They've got powers of healing, you see? And put strength in your...
You know, manhood. Okay. What do you say? Deal? Show it. Ah, forget it. I'm not interested in a rusty piece of steel. Now, silver, though. But I don't have any groschen. Not a one. Tough luck, then. God be with you. То до някаква степен ми става симпатичен, по между другото. Добре. Това, което ми направи силно впечатление, че се сменя доста често работа, което означава, че може би не е много добър в нещата, които прави. Този пич се притеснява за ръката му, че няма може да се справи кой знае колко добре с нея. Така че може би да той ще му дам работата за... Мисля, ако члето мисля да сложа жената за един носач на вода. Този ми е по-симпатичен от този, да кажем, това беше 7, значи това ще му сложим шестичка. Въпреки, че имаше забавни моменти, хареса ми този печеля в крайна сметка, обаче този печели го оценявам повече по необходимост за работата. Но този, ако не може да носи хубава вода и жената не може да носи хубава вода, то означава, че третия трябва да е някакъв много як за да компенсира за тях. Вариант е жената и този, примерно, окей, и някой друг здрав прав, който може да носи вода. И жена, нали, в смисъл, жената да не си... Ще не намерам да има някакво значение, чак толкова много от физическата сила. Да ще видим, ще разбера. За да не си личи, че да не се усеща това, че жена носи вода, да има достатъчно вода за всички. Те не могат да я компенсират нейната сила. Hold your horses. We haven't decided yet who gets the job. I have to ask you a few things first. What for? I can handle the job. But ask away. Какво можеш да правиш? What trade did you do before? I worked in the mines, at the winch. You've heard of Tonda the winch, right? Strong as a bull. The name sounds familiar. You were one of the new miners, weren't you? I was. I came last autumn. The winter was mild enough to work the mines, and I showed everyone I was a hard worker. So do I get the job? We're not finished yet. Този босибачка, това ми харесва. И е силен, това също ми харесва. Можеш ли да носиш вода? Очевидно. Well, I'd rather be back at the winch. Turning it so fast I'd make everyone's head spin. But now I want to carry water at least, since there's some money in it. Така. Може да носиш нещо друго. There's also the option of carrying shit. Not a chance. I'm not carrying any shit around. And if anyone tries to make me, I'll break his legs. Ще получиш това повече пари. What if I told you that you get double the pay? Didn't I mention something about breaking legs? You did, but more money? I wouldn't be Tonda the winch anymore. More like Tonda the stench. Как справиш? How are you holding up? Not very well, I'll tell you that. I help out with something every once in a while and get some money for it. But it's not enough. Especially when the dice don't fall in my favor. Sure. And have you tried looking for other work? What for? They'll get the mines running again, and I'll have a real man's job. Ами, какво за гарнизона? What about soldiering? That's real man's work, isn't it? It is, and I'd be good at it. When I land a punch, you'd think you were kicked by a horse, which I once showed to a soldier I fell out with over a game of dice. Only, I'm too smart for soldiering. No doubt. Няма ги да как справиш, дага. It's a shame there isn't any real work for strong men. Ain't that the truth? But as I've said, the mines will Надях се сами оправи репутацията на другото, това не стана. Бъдеш против Белев. I heard you lot don't want to talk to the bailiff. I don't know much about that. The others didn't talk to him, so I kept my mouth shut as well. That's the way we do it at the mines. He didn't even really ask me anything anyway.
Just mumbled something under his breath. И какво ще ми дадеш? Какво ще спечеля аз цялата тази работа? What could I give when I don't have a pot to piss in? All I have is a strong arm. Whenever I hit anything or anyone, they stay hit. Well, if I get you the job, will you show me how to really hit someone hard? I could. Deal then. No deal. No deal. Така. I know everything I need. So, can I go carry water then? Not yet. I'll tell the bailiff and he'll choose. Well, I hope he chooses me. Otherwise, I might be very angry. Henry, I'm Не ме If you плаши. think I'm afraid of you, you're mistaken. We'll see. May the Lord watch То over you. пич загуби много точки заради това нещо, което каза накрая. Мисля, харесва ми, че е як и мисля да го използвам за носенето на вода, но ще видим. God be with you. Are you here on account Не of мога да the го water оценя. union? Не съм го Yes, оценил. I am. My name is Vincent. Nice to meet you. I'll ask a few questions and we'll Може би see. по-скоро петица. Fine. Ask away. В смисъл, решението беше гадно, това много сваля от точки. Това, че е як, окей. Това, че няма какво да ми даде, означава, че има нужда от парите. А от друга страна пък си пада по хазарта, което означава, че ето къде ще му свършат парите. Докато имаме двама задлъжнели. Преди това. Този поне не казва, че е задлъжнял. Обаче. Така че ще видим. Но пък е силен. Нали? Идеята за компенсацията там на сили. И така нататък. Как преживяваш What did преди? you do before this? I work for my father. Doing what? Who's your father anyway? He was Moimir. We had a farm near Scarlet's. Really? His farmhands came to the tavern a lot, but I never saw you there. I don't go to taverns. Може да So носиш you're вода? probably here about carrying water, right? I want to carry water. That's all? You've nothing more to add? That's what's needed, ain't it? Как се справиш? How are you holding up? Well, I'm alive. But I miss my father. And the farm, too. But Ma says there's no use dwelling on it. Life must go on. Абсолютно. А защо не мога да предложиме другата работа на този пич? Не си говоря с Белев. You couldn't get a word out of anybody. I don't know. I didn't talk to him at all. Какво ще има за мен в това? And what would you give me if I put in a good word for you? I've got nothing to give. Oh, come now. You say you want the job, so prove it to me. Mother told me I should go and help. If you don't want my help, fair enough. Но този поради някаква причина не можем да му... So you're That's all. Не можем да му предложим That's enough for now. другата работа. Това също е нисък. Мисля, този пич явно няма нужда от работата. Майка му казва, че трябва да помогне. Да знам. Странна птица. И тук за работа. I am. It's about time something good came to decent folk. I agree. Now, I'll ask you a few questions. What? But I want the work and I deserve it. Keep your questions for good-for-nothings. Така. Какво си правил при... What makes you so deserving? How did you make a living before this? I was the owner of a mine. Well, I had a lease on it. But in our line of work, it amounts to the same thing. The chief, eh? But have you ever hauled a bucket of ore up a hill? There's no hill in a mine.
Just a shaft with a winch. Да носиш вода е тегъл. It's hard work carrying water. So he's taking care of a mine. It's not quite the same thing, is it? You need brawn to carry water, not brains. I wasn't born a mine owner, you know. I've done my share of hauling. Може да There's also the чистиш option of аките. emptying latrines. Are you trying to insult me? That's no job for a decent Christian. True. That's why it pays double. Double, hey? Oh, that's not bad. But for a man of my stature, no doubt there are more needy souls. Double. Да, двойно. Добре. Доколкото разбирам, обаче първите два, с които говорихме, този с наранената ръка и другия, който ми беше симпатичен, те също нямат проблеми да бачкат в да свалят война. Извинявай за израза. Този другия як, този дребния иска да помогне и мисля, че Теризаник спомена за него, че той е само с майка си има нужда от помощ. Значи най-вероятно ще помогнем на онези два. Сега ще видим с това как ще свършат нещата, но... Not too well. I've tried offering my administrative abilities at the rat house, but the bailiff treats me like a peasant. He's not an easy man to deal with, true enough. But if you show him what you're capable of... Well, if he gives you a chance to show him... какво се случи с Белив? The bailiff complained he couldn't get a word out of you. I refused to talk to him. Last time I did, he was vulgar, shouted and threatened to whip me. And then he comes and interrogates me. Well, I can't see how that would put you off him. Ако предположим, че си заложи думата за теб. An honest person can't get a job. Only one who'll stoop to bribing. Come now. I just want to help, but I'll have my job cut out persuading the bailiff to take you. All right. I don't have anything, but I know the armourer in Sasau, and he'll give you a good price if I have a word with him. Nah, no good. Не ме интересува. I already know enough blacksmiths and armourers. You'll have to do better than that. I've nothing else to offer. Take it or leave it. Добре, този също няма нищо, обаче пък зависи за двойното. Като цяло този пич ми беше Корнелиус Тонда. Пикмен, добре. Пикмен, Тонда за тежката работа, Пикмен за войната, Мацката за тежката работа. Този пич с наредната ръка. Искам да му видя името, заради това имам насам. Питам се да го намеря. Защото кой ги помни. Погледни на Сити, нали? Не, на Сити. Сити. Be merciful, good neighbors. I live like you did till Skalitz was burned to ashes. Има ли пари ти да? Good health to you. Не, не мога за жалост. Добре. You're a good Samaritan. Вагабонд. Явно тия са там горе в този район. Се навъртат, където искат работата. Ето го единия, там другия.
Може би ти. Не, това няма име. Това е този пич Корнелиус, където е бил шефа на мината, който най-вероятно няма му дам работата. Въпреки всяко го видях всяко го видях на улицата да моли да просия ми стана гадно. Добре да. Това е много тъпо. Защо играта ни дава шанс да направя някакви по-готини въртележки? Антония, където Baron's wife. Baron's. God be with you. What can I do for you? Baron's. Take care. Baron's wife. Пише да готино къш. Ви кажи пак за парите. When we were running from Skalitz, I heard something. I don't know who said it. It's a miracle I could even hear it in that chaos. Either way, somebody hid a lot of coin under a dovecote. Under a dovecote? And that's it? That's all I know. How many dovecotes could there be in Skalitz? Хиляди. Айде. If you've got the guts to go back there, you're bound to find it. Fine. We'll see. Look what I've got for you. You'll love this. Ще ти дадем селемче. Айде. Така се понаместиме. Винсент. Искам да видя лицето. Това е младежа, нали? What did you do before this? I work for my father. Doing what? He's... Really? Добре. That's enough. Good luck then. Винсент вода. Алекс, това е дъртия, нали? С наранят. Не. Някой друг. Добре. Винсент вода. Този якия Добре, Винсент е вода. Агнета ли там, как се казваше, не Агнета, жената и тя е вода. Те са двама сигурни, които са за вода. Този пич тук е окей да носи акита, когато чуче двойно заплащането. Двойно заплащане вика добре. Той с наранената ръка е с наранена ръка. Тонда е як, той най-вероятно ще носи също вода. Он е акита и така. Младежа, той е тук един миньор, където ми беше симпатичен и съмнителен едновременно преди. Сега ще видим кой къде мога да разположиме. I'm honored that you should come to me. Така, намерих, т.е. взех решение за носачите. Splendid. I'll be glad to get this damn business off my back. So how have you decided? Трябва ли да ги наименувам или... So, how do we do this? Do I just give you their names, or should I send for them? Just tell me their names and whether they should carry water or something else. Don't worry, I'll send for them. Така. Винсент Можим сам. Vincent, Moimir's son. Vincent? Never heard of him.
What do you think he should do? Носи вода. To carry water. So we have one person to carry water. Who's next? Така. Рок. Peter, better known as Rock. Peter? Rock? Didn't he get into a fight and injure his arm? Well, what should he do? О, чакай сега. Бек. Or maybe someone else. Jesus, I can see this ain't going to be easy. Тонда. Антония. Antonia. What? A woman? Yeah, is that a problem? You never said it had to be only men. I didn't, but I kind of assumed it would be clear. It's a long walk with a heavy load, man's work. Може да се You справи. can handle the job, have no fear. Let's hope so. You'll have to answer to me if she can't. Where do we put her then? Вода. Carry water. So we have one person to carry water. Who's next? Така. Пикмен. Васил. Vasil goes by the moniker of Pickman. Pickman. I hope he doesn't have a history of pickpocketing. No, no. И аз това първи път се замислих. Because he worked in the silver mines, and he was very keen with the pick. So much so, he managed to chop off 2 of his fingers. Well, he can't do too much damage with a bucket, I suppose. Where do you want to put him? Нека Carrying shit. носи Good. One аките. person for this job. Next. Така, Корнелиус. Кой беше Корнелиус? Тонда. Тонда е той якия. Рок е ранения и Корнелиус е шефчето на мината. Това ме заплаши. Това ме заплаши. С това отпада от листа. Рок да носи вода. Той е ранен. Жена. Той дрежи по-скоро Корнелиус за вода, а Рок за акита. Ah, Cornelius. I had him here once looking for a job. Where do you want to put him? I'd like to see him with buckets of shit. Значи отива да носи вода, щом това искаш да видиш. So we have one person to carry water. Who's next? Рок отива при фашките с наранената ръка. Надявам се да не се инфектира там. Rock? Didn't he get into a fight and injure his arm? Well, what should he do? Carrying shit. Good. One person for this job. Next? That's it. Good. All decided. Now about the cook's job. Chose a cook as well. Should I tell Това you? беше голям избор. Няма Tell що. me who you chose and I'll take care of it. I chose old Agnes for the cook's job. I had a job convincing her, but it was worth it. She's the best cook around. Glad to hear it. I'll have to drop in on Hagen for lunch sometime. Good luck then. Чай, опитаме дали има друга работа всъщност. Master Bailiff, is there anything of interest going on here? Don't even talk to me. Master Bailiff, is there anything of interest going on here? Don't even talk to me. Се стегнията. Аз съм върша рад, той го решава, а те плесен шамар. Сега. Не трябваше ме запасваш боклук. God be with you. God be with you. Сега трябва да намериме... Well then. Не знам какво се случва тук. Окей. Such are my orders. Сърш ми да. Come on then. All's well. Mind how you go. Не. Търса някой.
Търса момчето с парчето от меча на лица там Шева. Пикмен. Но не можем да говорим по този въпрос. Може би трябваше по-рано да го караме да ни го даде. Както и да е. Най-вероятно ще го пикпокнем. Ами явно това е от тази задача. Поне за сега. Добре. Отиваме да сейвнем и с това ще приключим този епизод. Ето, си сейваме, както винаги. Бигири-бам, бигири-бум. Бигири-бам, бигири-бум, казах. Значи, какво е цел? 2 часа за една задача. Няма си време тази игра. Какво ви кажа? Не е като да се случи много бързо нещата. Аз съм си по принцип така малко по-тромовичък играч. Обичам да наблюдавам разни детайли. Не бързам за никъде, както се вика. От този тип съм. Добре, следващия епизод какво ще направим според вас? Добре да направя. Мисля обаче тук да отидем и да... Най-вероятно ще е на следващия ден. Ще отида, по-скоро ще скипна някакво време, защото искам да скипна около едно денонощие, да видя дали тези, които сме избрали като носачи, ще можем да говорим с тях след това и евентуално да говорим с този пич. Спомняш си там нещо за меча, аз все пак, макар и нищо не се договорихме тогава, реших, че искам да го взема това парче от меч. То не е от тия носачи, ще видим и дали ще почна да се занимават с работа, което е най-интересно като цяло. Така че тук ще приспът едно денонощие, ще правя някакви неща, след това следващия епизод ще го започнем. Да отидем да ги намерим тия пичаги, да видим заедно дали можем да говорим с тях, дали са впрегнати в работа и прочие. И след това ще... Имам ли кожи? Може би имам кожи, сайдкит няма кожи. Глупост, обаче искам да се дропне, глупост също искам да се дропне. Това са ти откраднати неща, където помощта ми претърсих заради тях. Обаче, понеже аз без искал съм ги прехвърлил в коня, не ги намерих. Това трябва да го правя. Трябва да го поправя на кончето седлото. Добре. Следващия път, какво да направим ние като задачка? Евентуално може да отидем да направим едно activity. Примерно ще се попукаме малко тук с пичагите в този район. Може да направим един сайд квест. Може би ще пробваме това с скорчипа. И след това може да хванем и да направим най-накрая един от мейн квестите. Добре, това ще е всичко за този епизод. Горе-долу това ще правим следващия епизод. Пожелавам всичко най-хубаво. Чао, чао и до нови срещи.